не чува, най-годин деца не мани. Марика продума, не люби дъжди. Аз няма да го прогълна. Най-годин деца не мани. Марика продума, не люби дъжди. Аз няма да го прогълна. Всички спонсори, защото всички знаем, че в България без спонсорство нищо не може да се случи така, както трябва. Затова